конференция на община Гърмен във връзка с изпълнението на проект. Наши гости на пресконференцията са госпожа Капитанова, която ще отправи кратко слово към присъстващите, ще представи кратко проекта. Консултантската фирма по повод на изготвяне на документацията и изпълнението на проекта ще представи в пълен мащаб проекта, целите, идеите, това, което трябва да постигнем и да направим. Също така, това е ръководителя на проекта и счетоводителя на проекта, които ще ни представят дейностите, които трябва да изпълним. Госпожо Капитанова. Благодаря. Добър ден, уважаеми колеги, гости. Искаме да приветствам най-напред с добре дошли на фирмите, които участват в изпълнението на проекта. Вече се знаем кои са някои от тях, защото някои от дейностите все още сме в процедура. Искам да ви приветствам с добре дошли и да ви кажа, че дългоочакваната инициатива за облагородяване на двете мира и село дестинацията Гърмен да бъде представена по един по-добър начин съвместно с общинска администрация и хотелиерите, на които също благодаря, че присъстват. Мисля, че вече е факт. Финансирането е осигурено по този проект, трансгранично сътрудничество България-Гърция. Дейностите ще бъдат представени, но най-важно за населението на община Гърмен, а не само на община Гърмен, на цялата околия от Костелсовско, община Хаджидимово, Сатовча, мисля, че всички възрастни хора ползват двете мира. Знаеме, това са дьоловете с минерална вода, които ще бъдат, може би, най-големите така, обекти за инвестиция. Там ще се извършват строително-ремонтните дейности. Ще бъдат облагородени, като те ще бъдат възстановени. На едно от мирата ще има детска площадка с паркинг. Хората, които най-голяма нужда имат от ползване на минералната вода, това са хората с увреждания. Знаем, че има много такива. Самите обекти ще бъдат приспособени за хора с увреждания, рампи, химически туалетни. Много са нещата, които ще бъдат направени, но това ще бъде разяснено и след това аз предлагам да отидем и на място, да видим какво е състоянието към момента на обектите. Освен двете мира, ще имаме доставка на велосипеди за туристите, които посещават община Гърмен. Информационните табели, които мисля, че съм обещала на хотелиерите да бъдат изготвени, интерактивните карти за това какви обекти могат да посетят гостите на община Гърмен и на вашите хотели, за това да се ориентират къде могат да използват и да оползотворят свободното време, когато посещават община Гърмен. Мисля, че това е една дългоочаквана идея, която се реализира. Надявам се всичко да стане както очаквахме. Искам да пожелая на екипа успех за реализацията на всички нас, за да можем да видим една облагородена община с обектите, които са включени в този проект. Добър час и хубав ден!